Ужас. Пак ще рева. Продължаваме с глава 17. Нека видим какво ни очаква там. Що за сънища? Ужас. Крилете ми. Тя ми взе крилете. Коя тя? Какви криле? Ужас. Беше ги откъснала от гърба му. Съжалявам за това, което причиних на Андрас. Съжалявам, че имах толкова омраза в сърцето. Иска ми се да мога да върна времето и съжалявам. Ужасно много съжалявам. Тая глава ме разтърси просто. Тук се появи ранен елф, по-ниш елф, който Тамли носи на гърба си и Фейра отиде да чуе какви писъци всъщност са я събудили. Когато тя отиде да види, това, което намери е този елф, който е с огромни, прободни, разкъсани рани на плешките, а елфа не спираше да повтаря, че тя му е взела крилете, че той няма криле, къде са му крилете, защо тя ги е взела, че тя ги е взела, разбирате? По такъв начин е описано, толкова добре е описано цялото действие, всичко, което се случва, че това ми причини. На 17-та глава просто ще сложа лепенка тъга. Освен това, отидаха Тамлин и Люсиен я взеха с тях да отидат на една поляна с гледка пред тях за отдих. И Тамлин я пита дали харесва. И тя казва да. И той я пита, само това ли? Да. И тя му казва, искате да падна в краката ви от благодарност, задето сте ме довели тук, велики господарю? Аха, значи Суриелът не ти е казал нищо важно, а? Освен това, ми каза, че обичаш да те чешкат и ако съм умно момиче, мога да те дресирам да правиш номера за лакомства. Ще взема да припадна от изненада, каза Люсиен зад мен. Ти се пошегува, Фейра. Не ти трябва да знаеш какво каза Сюриелът за теб. Давам добри пари, за да чуя какво мисли Сюриелът за Люсиен, рече Тамлин. Езерце с звездна светлина. Сребристо, но и синьо, и червено, и розово, и жълто. Всякакви цветове, проблясващи под повърхността, толкова красиво. Когато погледнах към него, видях, че си разкопчава туниката. Скачай, каза той. Да плувам, без дрехи, сама? Звели господар на Притянски двор? Поклатих глава и отстъпих крачка назад. Не искаш ли да усетиш какво е? Защо тук? Беше любимото ми място, когато бях малък. Люсиен е преживял неща, заради които случката от снощи му се отрази зле. Макар да се обзалагам, че снощната случка е върнала и спомените за тях. О, не! Люсиен е най-малкият син на великия господар на двора на есента. Дворът на есента е жестоко място. О, Люсиен се влюби в една жена елф. Не думай, сигурно може би е била някаква феичка.
която баща му смяташе за напълно неподходяща за неговия наследник. Люсиен му каза, че не го интересува дали тя е върховен елф или не. Сигурен е, че това е зовът на душата и съчетанието им е близо. Той ще се ожени за нея и ще напусне двора на баща си. Не! Как така? Баща му я уби. Не, пак ще рева. Не, това наистина ужас. Ужас. Абсурд. Пати развръзката. Как се научи да плуваш? И тя му отговаря: когато бях на 12, гледах как селските деца плуват из едно езерце и после сама се научих. Сама се е научила да ловува, сама се е научила да готви, сама се е научила да плува. По време на самообучението си изгълтах горе-долу половината езерце, но схванах как се плува и надмогнах заслепяващата си паника и ужас. Повярвах в себе си. Това е главата на откровенността. Много ми хареса. И на опознаването също. 18 глава. Много ми хареса.